Здравейте, последователи, фенове! Днес живяхме на ръба, лампи за масло, трафици, летене на почти всеки един булевард. Направо не ми се коментира. Тук да оправим тази яка, че ще да се задуша направо. Че тук с това масло големи проблеми, само светва тук през един месец-два и само тече. Ама това е като караш такъв автомобил, това е разходи, майка. И общо взето оцеляхме, това е важното, стигнахме на време до къде трябваше да стигна и отново някакви нереални премеждия. И това са защо е спрял така глупаво. Нищо, аз ще спра тук и тъй. Добре, тук ще спра. И така, общо взето, важното е, че оцеляваме на предела всеки ден, всяка вечер, всеки ден, през цялото време. Днес много се харесвам, добре съм облечена. Това е, оцеляхме, супер сме. Не знам защо някои хора наистина просто нямат абсолютно никакъв така усет, като някой друг бърза малко да го пуснат, да направят някаква друга маневра. Сега виждат, че му може да се кара малко по-бързо, но да му направят път. Водва! Нищо, хора, пускам тук тази лампа малко да се видим. Супер сме. Айде, добре, чао! Оцеляване на предела. Чек! Чао!